И това е вторият епизод на Penumbra Black Plague. Да видим сега какво става тук. Тази светлина не е естествена. То се вижда като някакъв аквариум. Какво ти иде? С какво разполагаме тук? О, има нещо. Някакъв диск. Това. Това е същото като това, само че е счупено. Тук имаше кабелче там, ако се спомните. Това какво прави? Какво значи това? Тук нищо не се случва, най-вероятно ще трябва да се случи нещо. Какъв този звук, бе? Какво ще има тук? Тук се изливат някакви неща. Painkillers, батерии. Тук е нещо. Има ли? Няма нищо. Какво става, бе? Това печалите нещо се филмира доста. Това какво е? Някакъв варел пълен с нещо възпламително. А я ли има това? Добре, това не ми се струва много важно. Ако някой иска да го прочете, да цъкне пауза и да види за какво става въпрос. Това е много здраво затворено. И де-факто, ако стане някакъв проблем, тази врата ще се отвори. В смисъл, някакво бедствие по-скоро. Какво бедствие мога да стане тук? Нещо да предизвикаме някакво бедствие с диск. Имаме спринцовки, батерии, спирт това, разни светулки, всеки видове и кола. С това явно нещо трябва да направим. Само че не ми е много ясна схемата, каква трябва да бъде. Друго нещо да има тук. Нещо... Има някакви пръскалки. Това се предполагам някакви такива. Друго нещо тук. Звуците са доста филмиращи, въпреки че знам, че няма нищо в стаята поне. Добре, почваме да мислиме. Това ли ще направи нещо? Да шибнем това, но то реално само искри. Само искри вади. Чакайте. Това е пълно с някаква възпламенителна течност. Може ли? О, имам идея. Имам страхотна идея. Това тук е доста странно на предвиждането. Я да видим какво ще стане сега. О-хо-хо, имаме си огънче. И сега тук тия няма ли да се активират? Я да видим. Нищо не става. Или може би трябва... Къде има пръскалката? О, много ги разбирам тия схеми. И вратата на нас се отвори. Добре, това си беше стабилно пъзълче, между другото. Ако не бях прочел ето това на вратата тук, че в случай на някакъв проблем, най-вероятно ще се ползвам тук нещо сигурно. За съжаление, няма нищо. Да разгледаме друго нещо, което ми предлага. Някой ми шепне.
Копеленци ли има? Няма копеленци, май. Или тук е копеленци, No visible lock. Това от някъде друга да се отваря най-вероятно. А това тук пробвахме ли го вече? Това е блокирано. Видим тук какво става. Нещо в печката някой дали не е забрал нещо за хапване. Имаме кетчуп. Някой иска ли кетчуп? Нищо. Тук тия май не мога да ги отварям. Може бе. Това? Това може. Малко е странен контрола. Тук освен някакви зърнени напитки нищо няма. Тук тия хладилници и работа всичко е зеленясало. Тук е отворено. Тук е нещо. Всичко смърди, всичко е доста развалено. Виждате и тия зелените шитове, доста е противно тук атмосферата. Какво става тук? Чакайте, ние имаме диск, бе! Я да видим. Това какво е? Имаме заключена врата някъде, която ни иска някаква парола. Имаме диск, имаме диск. Тези звуци малко ме притесняват. Имаме диск. Диска пачка. То слово много ме пречи. Welcome to Shelter Research Station, Greenland. Shelter is an almost entirely self-sufficient installation, built in the 70s to further serve the purposes of the archaic elevated caste in their pursuit and defense of ancient knowledge. As a new member of the facility, there are some basic rules you should be aware of in order to be useful to the archaic. Shelter provides living facilities, including a mess hall, gymnasium, and medical bay, in addition to the stipulated array of laboratories, chemical and biological, workstations, excavation equipment, and security. Please use the former at your leisure, but expect to be assigned to the latter with a moment's notice. Second, due to the nature of our work here, should you feel in any way ill, lightheaded, or otherwise mentally incapacitated, do not report to the medical facility. Fasten yourself securely to whatever solid object may be available, attempt to seal all connecting doors, and await retrieval by our trained professionals. In a worst-case scenario, be prepared to swallow your personal cyanide capsule, which will be issued after this briefing. The archaic hates to lose its treasured staff, but it may be for the good of the operation. We know you will enjoy your work with us. Тук доста странни работи каза тази девойка. За тези от вас, които не разбраха, става въпрос за условията на работа, за това как ако някой не се почувства добре или нещо стане, трябва да се върже към някоя стена или в крайен случай да изпие някакво хапче, което го отрова, смисъл. Сайените, някакво. Какво става тук сега? Чакайте, тук имаме... Коя врата ни трябваше? Тук какво? Добре, това го видяхме. 2, 3, 6... 1167. Тук много модерно. 1-1... Какво казах? 1167 ли казах? Да. Тук за игра от 2007 година. Тук пак от тия филмите от... Добре. Видим какво става тук. Ние тук в тази игра имаме 650 вида осветления. Флеер, глоу стик, вече имаме и фенерче. Нищо. Това мога го пускаме и да го спираме. Какво пише тук? Втората световна се свършва, не знам си какво, някакви дати, години. Добре. Добре, толкова ще кажа. Добре.
Той си го копирал на ноутбук. Сега предполагам, че отворихме онази врата. Да видим там какво става. Коя беше онази врата всъщност? Тази беше онази врата. Аре, тука. Нещо стана много тихо. Я да затворим тази врата. За всеки случай. Какво става? Тук има ли нещо? Това е много тежко, няма нищо. Опа! А не, тук няма нищо. Това? Той това се мести. Трябва ли да слизаме надолу? Всичко ли друго разгледате нищо? Да не изпуснем нещо, защото игричката ми се струва доста сложна и си притеснявам да не изпуснем нещо. Между другото всички вие, които гледате това, ако по някаква причина сте играли и сте и забелязвате, че нещо изпускам, пишете в коментарите. Нещо не ми хареса тук. Къде отиваме? Добре. Изведнъж къде? Някакви тунелите са единствения път навънка. Аз повече не исках да излезна, баща ми намери нещо и аз трябваше да знам, без това всичко ще е за нещо. Какво става, бе? Няма връщане назад! Какъв звук, бе? В всеки случай, не е някаква супер мрачна атмосферата. Някакво шепнене. Какво става? Къде се намираме? Какви сте филми? То знае къде сме, ама аз не знам къде сме. Всеки случай имаме бутилчета с Джак. Това ще помогне. Добре, какво са? Не мога да се движа. Може. Естествено, първото нещо, което ще вдигнем, бутилката с Джак. Това ценност е някакъв кораб тук, не знам какво става. В някаква каюта. Нещо не мога да се види тук. Добре, да разгледаме какво се случи тук, как изведнъж се озова. Това може би са някакви спомени, флашбекове, нещо такова. Тук имаме някакъв съндък, който поради някаква причина не се отваря. Някакви варели, тежки варели, какво друго има тук? Добре, ще си го облечем това после. Боксова ръкавица е това или някаква... не, това е май спален шоу. Тук е някакво излизане, по-скоро не. Нещо май има там. Възглавица. Какво е това? Перфектна снимка на стаята, почти. Какво иска да казва това почти? Тука... чакайте, ще почна да се стряскам от собствения стол, който преместя. Тук има малко разместване на тази снимка. Мисля да върна нещата от снимката както са. Да успея, разбира се. И да видим какво ще стане. Или май това не е начин. Някакви звуци се чуват. Мога ли да го избутаме? Така, само трябва да става. Я да видим. Това е отдолу, под картата.
Там е варела. Май това е. Само бутилката трябва да мисля. Аз съм пати вандала! Нали всичко е така? Или по-наляво? Май не е това. Начина. Това е варел? Него да го сложим така някъде. Тези два ли са? Два са! Пояса? Има ли го на снимката? Не. Добре, какво правим тук са? Какво е това? Определено не знам какво точно трябва да направим тук. От това трябва да е горе, май. На снимката това е горе. Доста самот. Какво стана тук, бе? Та каюта придоби доста зловещ вид. Снимка на яйца. Това някакви яйца от динозавър ли трябва да са? Какви сте яйца? Някакви варели пълни с пепел. Това какво е? А това е кофета. А това какво е? И тук с някаква телена ограда се лови това. А! Какво е това, бе? А този звук където се чува? Малко мишката ми се бъгва, нещо. Това не знам на какво се дължи, но... Мишката ми спря. Чакайте да... О! Добре. Мишката ми е отново на линия. Какво става тук сега? Аз мислих тук да го слагам. Какво е това сега? Как се стреснах? Изобщо не очаквах това нещо да се пръсне. И сега какво правим? Нещо не мога да се дръпна. В това куче, бе? В всеки случай него... Къде да го сложим него? Него трябва да го сложим на масата. Доста нещо странно стана тук в тази игра. Седиме в някаква каюта, правим някакви динозавърски яйца, някакви кучета. Какво да го правя това куче сега? Сложим навърху това. Не да го сложим това. Да го сложим вътре. Как да го сложим вътре? Сложим на това. И на това май не мога да сложим. Успеем да фанем. Не. Не става. Аз стана. Какво става, бе? Какво е това място, бе? Какви сти ръце, бе? Та игра или много бързо се развие, или аз определено не съм готов за това, което ще ви представи. Какви сти ръце са? Здрасти. Какво значи това? Пак се бъгва мишката. А, няма прави се. Какво значи тия ръце? А, та остана. Става тук. О, това е някакъв пъзел. Това не мърда. Тия ръце, видяхте ли, че тази първата не стана? В смисъл, се прави се, но не остава, докато тази остава. Явно има някаква правилна последователност. Сега, тази със сигурност не беше втората. Да пробваме тази дали е втората.
Не. Добре, тая е първата. Тази е втората, значи. Да няма повече. Коя е третата? Дали ще ни излезне късмета? Тая или оная? Да пробваме тая. Добре. Това е правилната последователност. Станало топличко. Това дали ще работи вече? Мачка. Тук има още ръце. Тук има още ръце. Здрасти, баци. Тия ръце май вече не мога ги параме. Това какво е? Много се извинявам, но нещо ми се прецаква мишката постоянно. Може би нещо лазера се бъгва. Така. Имаме някакви варели. Имаме някакъв шалтер тук. Стана тъмно. Какви с тия кръгове по земята? Това шалтер ли? Шалтера поради някакъв начин, поради някаква причина по-скоро, накара тия кръгове да се появят. Какво трябва да значи тия кръгове? Да не би да трябва да минем по някакъв кръгове в правилната чета? Да. Тук сме на зелено. Зелено, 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 зелено. Нищо не става. Синьо. Ако слагаме някакви неща, да слагаме на всички сини. Това са синьо или зелено? Как мислите? По-скоро зелено. Май само... Всъщност те сините, чисто сините са само две. Кои са три? Това... Това... Да! Добре. Имаме три. Я да видим сега нещо става. Така. Едно тук. Някакъв огън загоря тук. Другото го слагаме там. Трето го слагаме тук. Адски добър! Адски добър! Какво става тук сега? Какво е това там? Тук... Всичко веднага се затваря, бил майка. Добре, какъв това вентилатор? Някакви трупове. Какво е това? Имаме някаква ръчка, до която не може да стигне. Явно ще трябва да свалиме нещо отгоре. Как става работа с катеренето? Явно трябва да свалиме нещо отгоре там. И да видим тук какво става. Какво става тук? Това за какво е? Как е, баци? Дори не мога да цъкнем на тази там. То тук няма нищо, което да занесем там, за да се покатерим. Тук ще се напълни с кръв. Тук се напълни с кръв, ние мога да дръпнем ръчката. Това е най-трудното нещо. Как да се справим? Много е трудно. Какво става там? Нещо много тъмно ми се струва. Какво трябва да тиша, бе? Къде отиваме? Какво става? Трябва да стигнем до там предполагам.
май по-добре да падаме, ако иначе не става. Доста не направя тази музика. Нещо се блъска. А това ни изкачва нагоре реално. Ето го правилният път. Това ни е играта. Изчезваме. Как да изчезнем? О, не, всичко свърши. Какво е това? Това беше някакъв червей да си еме майката. Какво правим тук? И се върнахме тук. Hello? Hello? Can you hear me? Някой им говори. What am I doing here? Какво става? Who am I? Why can't I hear their voices? Well, thanks for the help. I'm having an existential nightmare and you can't even say a word. Не знам дали съм разбрал правилно, като че ли това през цялото време, където бяхме до сега, беше кошмара на някой. Както и да е, това ще бъде всичко от втория епизод на Penumbra Black Plague. Очаквайте в сряда новия епизод, ако ви е харесало видеото, цъкнете лайк. Надявам се, че сте си забавлявали. Това е всичко от този епизод.